Lima Grain е водеща семенарска компания, която е инвестирала много усилия в научно-изследователска дейност на културата царевица през последните години. В резултат на тези инвестиции, компанията с гордост може да заяви, че разполага с цялата гама продукти, необходими на европейските производители за извеждането на успешно земеделие. Като кооператив, управляван от фермери, Lima Grain има отговорността да споделя знания, опит и експертиза с фермерите по света. В продължение на рубриката "Питайте експерта", наш гост е Карой Купи, мениджър по развитие на царевицата за Lima Grain Европа. Той е дългогодишен експерт при тази култура и в това видео ще ни представи новостите в царевичното портфолио на Lima Grain за сезон 2020-2021 година и ще ни разкаже повече за ранната генетика при царевицата. Lima Grain предлага висококачествени семена от хибридите царевица за зърно и за силаж с ранозрялост в групите по ФАО от 100 до 700, с което се покриват всички нужди на производителите в Европа. Тази година ще предложим 7 нови продукта на пазара в България, което считаме за изключително важна стъпка в нашето развитие. Два от продуктите ще бъдат в ранните групи на ранозрелост с ФАО 100 и ФАО 200. Това са Жаклин и LG 31250. Два хибрида, важни за производството на зърно, на които ще обърнем внимание по-късно. Други два продукта, второ поколение хидранел хибриди, ще бъдат предложени в група ФАО 300, LG 31330 и LG 31390. Също така ще представим и дългоочакваните попълнения с потенциал за високи добиви в група ФАО 400, LG 31415 Invader и LG 31455 Lineat, хидранел хибриди. Към портфолиото от силажна царевица представяме един много специален продукт с отлично качество и висока смилаемост на фибрите, LG 31621 LGNA. Преди да продължим напред, бих искал да дам малко пояснения относно обозначението на продуктите с различни ФАО номера, тъй като по време на разговори с земеделски производители често установяваме, че ФАО групата не винаги е ясна и не се разбира какво точно стои зад тези цифри. Затова смятам, че би било важно да обясня накратко значението на ФАО номера, за да разберем защо трябва да избираме правилната ранозрялост за конкретните условия. Формулата за изчисление на ФАО групата е вид относително изчисление. Взимат се няколко параметри от жизнения цикъл на царевичното растение, момента на началото на изсвиляване, физиологичната зрялост и динамиката на протичане на процеса на отдаване на влагата. Съвкупността от тези показатели ни позволява да изведем математическа формула, с която да изчислим групата по ФАО. А номерът по ФАО винаги сравняваме с добре известни референтни стойности. Така че, ако говорим за един продукт, който е ФАО 300, и за друг продукт, който е 320 по ФАО, ще установим разлика, която е незначителна на практика. Но от друга страна, ако говорим за по-голяма разлика в номерата по ФАО, например от 30 или 50 пункта, това вече представлява съществена разлика. Не могат да се сравняват един с друг хибрид, ако разликата в номерата по ФАО е около 30-40 или дори повече. Това правило е важно да бъде разбрано. След това полезно разяснение за ФАО групите е време да се насочим към ранната генетика при царевицата с ФАО групи 100 и 200. Знаете ли, че Lima Grain е компания лидер в този пазарен сегмент в Северна Европа? Това се дължи на факта, че зародишната плазма, с която работи компанията, както и нейния генетичен фонд, са много добре развити за северните пазари. Поради тази причина, Lima Grain разполага с много продуктивен опит и история в ранната генетика при царевицата. Но също така адаптира част от хибридите и за пазарите в Южна и Югоизточна Европа, които са напълно приспособени към засушаването и високите температури през лятото. А именно това са най-важните фактори, лимитиращи производството.
В България царевичните хибриди от ранните фау групи 100 и 200 се препоръчваха и използваха главно като втора култура, поради много краткия си вегетационен период. Днес добивният потенциал на ранните хибриди се доближава до този на хибридите от по-късните фау групи. Затова вече се използват и като основна култура. А при по-специфични условия на отглеждане, където късата вегетация е основно предимство, като например полета с по-висока надморска височина, те са единствен избор. Ранните хибриди могат да влязат в производството във всеки един момент през сезона с възможност за уплътняване на сеитбооборота в стопанството и реализиране на допълнителни доходи. Тук с радост ще ви представя нашето ново попълнение Жаклин с ФАО 190, един много ранен продукт. Този хибрид е добър за производството на зърно, като това е основното му предназначение, с много добре изравнени и хомогенни кочани, заложени на средна височина и добре озърнени във върха. Също така е възможно да се използва и за производството на силаж, тъй като морфологията на растението е подходяща за целта. Тук имаме високи растения, около 300 см, добре облистени, с добри силажни качества и с особено добро качество на фибрите. Препоръчваме този хибрид и за двете цели. Зърното е тип твърд конски зъб. Този тип зърно е с добри качества, тъй като физиологичната зрялост настъпва много рано. Така че хибридът достига максималния размер на зърното много рано, като този тип зърно осигурява много добре оформени, леко закръглени зърна с много високо хектолитрово тегло. Това е един от най-важните компоненти на добива. Нека сега се пренесем в полето в град Вълчедръм, където регионалният представител на Лима Грейн, Любомир Илиев, ще ни покаже Жаклин на живо. Здравейте! Казвам се Любомир Илиев и съм регионален търговски представител на фирма Лима Грейн за северозападна и западна България. Намираме се в землището на град Вълчедръм, където ще представим новите си хибриди царевица на опитно поле при нашия домакин Цветан Кьосин. Ще представим и два изцяло нови хибрида в най-ранната използвана в България група по ФАО, а именно началото на група ФАО 200. Единият от които е Жаклин. Той представлява царевица с много високо качество на зърното и възможност за реализация в индустриално направление. Хибрид с доста стабилно представяне, равно засичане на кочаните и висок хектолитър, което е характерно за всичките ни хибриди от изцяло обновеното портфолио на LG. Благодарим на колегата Любомир, който ни даде възможност да видим как изглежда Жаклин в реални условия на полето. Нека сега продължим с следващото ни ново предложение в ранната група. Това е LG 31250 с ФАО 250. Този продукт препоръчваме главно за производство на зърно и е професионален продукт, създаден в направление за зърно, с средно високи растения, с много добре изравнени и хомогенни кочани, заложени на средна височина и слабо отворени обвивни листа. Поради тази причина, използването му за производството на силаж не се препоръчва, тъй като продуктът е насочен към ранното производство на зърно и е с височина около 270 см. Хибрида е с тип на зърното конски зъб, като проявява добра толерантност на засушаване и висок добивен потенциал. Когато говорим за толерантността на засушаване на много ранните и ранни хибриди, ние трябва да вземем под сериозно внимание сроковете на сеитба. Ако продуктът се използва като втора култура, каквато обикновено е практиката, то със сигурност, дори и при много ранен цъфтеж, много бързо достигане на физиологична зрялост и бързо отдаване на влагата, вегетацията на продукта ще протече в повечето случаи в условия на суша и високи температури през лятото. Затова и този хибрид винаги ще бъде засегнат в по-голяма степен от засушаването, отколкото хибрид засят като първа култура в нормални сеитбени срокове. В тази връзка е важно да отбележим, че е неправилно сравнението на хибрид за втора култура и такъв използван за първа култура по отношение на толерантността им на засушаване. Нека сега отново видим какво ще ни покаже колегата Любомир на полето във Вълчедръм. Другият хибрид, който ще представим е LG 31250. Той също е в началото на група ФАО 200. Представлява един хибрид с много високо качество на зърното, висок хектолитър, сбит кочан,
Много здрава коренова система и едно сравнително ниско растение, което го прави доста устойчив на полягане. Той също е представител на нашата технологична група Hydraneo. Нека сега да проследим представянето на Жаклин и LG 31250 на 10 различни локации в страната през 2020 година. Графиката показва едно отлично съотношение на ранозрелостта на хибридите и техните добиви. Множеството предимства на ранните хибриди царевица са разпознати от производители, които търсят оптимално оползотворяване на площите в стопанството. Хибридите царевица с къса вегетация могат да бъдат обосновано решение при разпределението на риска при производството. Подобно управление на риска е от особена важност в районите, които се характеризират с почвено засушаване и температурен стрес по време на цъфтеж и наливане на зърното. Доверете се на генетиката на Limagrain и опитайте новите предложения Жаклин и LG 31250, които ще намерят заслужено място в структурата на всяко стопанство.